Добре дошли в канала ми. Днес ще разгледаме многобройните здравословни ползи от тахини. Тахини е хранителен продукт, направен от смлени сусамови семена и е широко използван в средиземноморската и близкоизточната кухня. Този вкусен продукт предлага не само отличен вкус, но и множество ползи за здравето. Укрепва имунната система. Тахини поддържа имунната система с богатото си съдържание на витамини и минерали. Подпомага здравето на сърцето. Съдържа здравословни мазнини, които могат да помогнат за намаляване на риска от сърдечни заболявания. Намалява холестерола. Тахини може да помогне за понижаване на нивата на LDL холестерола, което насърчава здравето на сърцето. Помага за понижаване на високото кръвно налягане. Съдържанието му на калий може да помогне за регулиране на кръвното налягане. Съдържа антиоксиданти. Тахини осигурява защита срещу свободните радикали, предотвратявайки клетъчни увреждания. Подпомага храносмилателното здраве. Високото съдържание на фибри подпомага храносмилането и предотвратява запек. Укрепва здравето на костите. Богато е на калций и магнезий, което допринася за по-силни кости. Помага при управление на диабета, може да помогне за стабилизиране на нивата на кръвната захар. Подобрява здравето на кожата. Съдържанието му на витамини поддържа здравето на кожата и може да забави признаците на стареене. Осигурява енергия. Естествените захари предлагат бърз източник на енергия. Подпомага оралното здраве. Тахини поддържа здравето на венците и намалява бактериите, причиняващи лош дъх. Подобрява паметта. Може да подобри умствената яснота и концентрацията. Облегчава симптомите при настинка. Тахини може да помогне за облегчаване на симптомите при настинки и грип. Бори се с рака. Антиоксидантните му свойства могат да забавят растежа на раковите клетки. Детоксикира тялото. Тахини помага за изчистване на организма от токсини. Успокоява стомашния дискомфорт. Може да облегчи стомашните спазми и да отпусне храносмилателната система. Подпомага здравето на бъбреците. Тахини насърчава здравословната функция на бъбреците. Намалява стреса. Успокояващите му ефекти могат да помогнат за успокояване на ума. Подобрява емоционалното благополучие. Тахини може да подобри настроението и да насърчи емоционалния баланс. Облегчава мускулната болка. Когато се добави към масажни масла, може да помогне за намаляване на мускулните болки. Благодаря ви, че гледахте. Ако това видео ви е харесало, моля, не забравяйте да се абонирате за канала ни и да харесате това видео. Така ще бъдете уведомени веднага, когато качим ново съдържание. Ще се радвам да чуя вашите мисли в коментарите. Вашето мнение е много важно за мен. До следващото видео, всичко най-добро!